Здравейте, Bulgarian Pirate, т.е. ние сме Bulgarian Pirates, с мене са Airstar J и Grander и днес ще играем Hide and Seek. Проблема е, че този, който гони, идва и аз съм много гадно блокчен. Няма да къде се крия. Не, честно, мен вече ме откриха. Ела, Грандер, мас, Грандер. Уи, нека Мас, мене. убих ли те? Да. Хайде. Щом не е към него, значи той е някъде тук. Аз така или иначе вече се скрих. И аз се скрих, така че ми пречи. Ти скри ли се? Не те ли убиха? Не. Добре. Бях само на две сърцалата и му се смъкнах по най-гадия начин. Да, бе. Не при облаците, да живеят облаците. О, ес! Видяхте. Раз. Я же е гей, че гадно. Аре сега да намерим жълти, знаеш Ти къде? умра най-милото. Брата ти. Yes. Вече съм солидно по. Аз знам той какъв е, така че... О, не. Къв? Той верно знае. Търси енчант книга. Перфектно. Не е честно, а и няма как да съм енчант книга, аз съм енчант маса. Добре, сета. Ма не е честно. Честно, всичко е честната игра. Да, бе, да. Освен когато ти гониш, тогава вече не е честно. О, да, бе. Точно така е. Това са нещастниците, лад. Гошари, когато той гони, ние да не казваме какви сме. Аре, не. А, добре. Нещастник. Аз те мисля за приятел. Ще разпачиш ли? Аз да те разпака, го я. Бра. Където гейче мъзна. Добре, че още не съм намерили, защото това е нещастници. Ела, сега да ти покажа кой е нещастник. Ела, ти тука. Дори да ме намериш, пак ти си нещастник, нали знаеш? И винаги ти ще... Майко, те наближават. Лоши нещастници. Лоши нещастници. Кой наближава, само кажи. Опа! Приятелю мот! Здрасти! Не. Видях го! Къде си, бе? Видя го. Дръж го! Шима, няма пък ми пречи, не виждам нищо. Къде се изчезна, бе? Здрасти. Не бе, бокс! Yes! Нещастници, аз съм вече в хамсуто. Кикнаха ми, защото съм флеер. И мен така Какво ме бяха кикнали. Какво си? И аз не знам. О, този път сме 4-ма. Изчакайте. Да не гона аз. Дано и аз. Само и аз. Ето искам да гоня, ето е. С гейското изражение. С гейското изражение. Виж колко тъпа физиономията. Това ти е заради... как се каже, заради мода. Знам, все пак виж колко е тъпа физиономията. С гейското лице. Умри да. Какво ста гейс? 15 секунди остават. Чувства се неудобно при двама. О, всяко какво става? Шако, ела. Всяко не бягаме. Къде се скри? Къде се скри? 4, 3, 2... 2, 1. Yes, не съм... Аз съм блок! Сериозно ли? Аз ще скрия още в тази. Самен чест, бате. Ти ли си той да гони, Румене? Не, аз съм Ендър чест. Има някакъв детел нещо като светоотразител. Аз съм светоотразител. Гледа То беше в тази стаята, която съм аз. Давате. И слез надолу. Снима къде се скрия. То да не ма гони. Опа. Дано тебе те гони. Дано ни. О, майче се каширах. Ама май съм. Аз съм се каширал, тук съм си блокчевате. И то най-якото блокче, което се намира на всеки 3 крачки. Какво си? Кварцово.
Какво? Кварцово блокчето има. Не. Ми, Не, няма да кажа. Оф, гледото. Седна ли, бе? много ясно, че е седна, това е Гошо. Вие няма да разберете какъв съм така или иначе, така че ми е добре. Добре, аз заставам някъде си. 2, 1. Солиден блок. А, не. И аз всичките ли сте блокове? Не, аз си търся място. На мен ми е Аз- най-гадното бокче. Аз съм такова... Аз си търся място и да търси, да не търся никога. Книгите. Това е рафта с книги. Ти си инчант маса. Нали? Аз съм рафта с книги, не знам за вас. А ти... Букшелф. Да. Аз Ендерчес, къде си намеря място? Ти ли? Аз светоотразител, къде аз да си го намеря, бе, бълък? Ти къде ти я застанеш си светоотразител с бялата Олеле, ма? Румене, какво яко място намерих за тебе? Майко... Къде си? На долния Ей! етаж. Има Съм на долния етаж, ама къде точно? една стая от... А, не. Ето, Това ли това си? съм аз. Да. Е, ти не си Наро! инчант маса. Аз съм Нар- Ендерчес. А? Аз казах, че съм Ендерчес. Това е обсидиан, бе. Как си? Ти чуеш ли си да обсидиан, бе? На мен ми идеш като обсидиан. Ялата в тая стая, де се спалваме. Да ми че много я пълна. Ей, с едно сиво легло има два честа до него. Уи! Е, сега, само секунда. На горния етаж ли беше тя? И ще ви да чести къде има... Къде... Шепа, не помня. Добре, Или- А къде викаш и тази стая? С едно сиво и ама на горния етаж ли? Бегай, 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 чакай. Малкото, то дето гони, ето стане сама. Той ме гонеше и изведнъж спря, бе, бати пич. Моля те, не мога, моля те, не мога. Както ме гонеше и изведнъж спря. Обичам го това. Аз си мразя... ето те, Руне. Аз си мразя блокчето, ще трябва да тичам през цялата игра. Ти ли, бе? Бе, Его е то! Лош не става, нещастник. бегай, бегай. Още не са ме видяли мене. И няма и как да ме намерят, бе. Надали какво бръцаках? Бегай, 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 бегай. Аз съм едно от най-яките купчета, дето се намира на всяка. Не бе, не бе, не би бе, не би бе, не би бе, не бе, И какво ми гони, аз ви гледам отгоре. не бе, не бе, Къде си? не бе. Аз съм горе на горния етаж, ще ви гледам къде е горе. Ето те. Води го към вас, не ме интересува. 4, 3, 2, 1. Аз вече знам къде сте, нали, знаете. О, никой не ме Спи, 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 спи. Давай, зали на букти. А Гошо, знаеш как го прецаках? Представи си, че ме гони, бат. Ставам самият капра. Охо, Цак, и той отива напред и аз си не, лош. мат, спи, спи, спи. Еко се, че знам, че го жива в една стая. Окей. Ти къв си? Е, то дете гони съм аз. Той е сикър. Което биха, бе, бълък. Охо, бълък, бълък. Бах ти педала, с две удари се убиха. Един Гошо по-малък. По-малко. По-малко. Светоотразителю, ти жив ли си? Една Сега книга. нямаш място. Не. Сега като нямаш място. И сто не ме видяваш. Бати бълък, бе. Аз станах съден на бокче на най-видимото място, може би. Ето, в този мап няма светоотразители, така че си изглежда неочевидно. Бе. Не. Не, Бой! да си. Охо, мат, спи, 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 спи. Може. Мат, спи, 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 спи. Може. Не мога ли? Няма ти навреди много. Много. Ще бутне вече. Аре, пресрещни го, пресрещни го. То влезе тук. И колко те е влезнал?
Качва се на втория етаж. Перфект. Само да ви кажа, че аз знам къде има Ender Chest, така че ако съм Ender Chest, знам къде да се върна. Къде изчезна той, бе? Вече съм солидно букче. Къде изчезна? Вече си, какво бокче? Солидно. Ледено. Солидно, бе. Yes! Победих! О, да! Еле, къп... Смешник, Аре, смешник. аре, си те, аре. Аре. И това мисля да е всичко. Не бе, дай още не ли? Еми, не знам колко минути е клипа. Да. Криза, бе, криза. Да, после аз имам да го обработвам, но... Именно. Айде още една игра последно. Но ще се върнем чак когато почнеме. Чао за сега. Ето ни отново след рекламите. Сериозно ли ще съм работна маса? Аз съм такъв, дето гони. Yes! Леле, добре, че... Майко, бързо трябва да се намеря място. Аз съм, може би, най-тъпче място. Кога ме встречава? И да, ето, че Грандър нещастника ме фана за 2 секунди. Така вече Но знам аз знам къде е това. на какъв е мен. Стане, о. О, това е някъде. Идиот. Намери ли го? Не, някъде тук е. Обаче. Така. Телепортираме някъде. Пак в тази стаята, дето те тръгват. Може. Ти си сикър. Ти си сикър. Аз ли? Да, същия. Не. То пуска да знае. Защото го изписа долу в чата. Открих още един. Убили го? Да. Вече сме трима. Вече съм сам. Един ха. Хайдърс. Не, как така? От толкова хора, те... Така. Аз си намерих почти всичките, остана само това смешни. Здрасти, бе, приятели! И добре, това вече беше всичко от нас. Чао. Кажете чао, бе. Кажете чао. Замая ми се главата от толкова въздишане. Кажете чао. Ще играем ли още? Кажете чао просто. Какво? Да кажете чао. Чао.